Приключи първото класиране на електронния прием за детските градини в Русе. Срокът за записване е 10 работни дни от 17 до 28 юни включително. Всички незаписани деца в този срок или с недоказани отбелязани в електронното заявление предимства ще отпаднат от класирането и могат да участват в последващи класирания с нов входящ номер. Всички родители, чието деца не са влезли на първо класиране, имат възможност от 15 юни до 3 дни преди обявените дати за второ и трето класиране да редактират данните в регистрираните заявления и да пренаредят желанията си за детски градини. Редактирането на данните в заявлението не променя входящия номер. Редакцията на заявленията се извършва по електронен път от сайта за приема, меню вход за потребители или на място, в което и да е детска градина на територията на общината. 231 са незаетите места след първо класиране в общо 9 детски градини. Датите за второ и трето класиране са 19 юли и 4 септември.